Здравейте, приятели, в канала Wheeler. Днес ще покажа как да оправим грешката "Не може да се провери целостта на файловете на iPhone-а". Тя се появява при сваляне на някои приложения. Отиваме в настройки, после в екранно време, после в ограничения за съдържание и поверителност. Включваме го тук и се уверяваме, че Safari е включен. После отиваме в настройки, в Safari, в Safari. Тук скролваме най-долу до допълнително и натискаме данни за уебсайтове. После натискаме всички данни за уебсайтове, после още, натискаме тук, скролваме най-долу до изтри всичко, нулирай всичко до настройки по подразбиране. Това е всичко. Харесайте, абонирайте се за канала. Всичко хубаво и успех! Чао!